козунак. В купа смесваме половин купче жива мая, 300 мл прясно мляко, една супена лъжица захар и 3 супени лъжици брашно. След като сме разбъркали кашичката, оставаме да шупне. В купа разбиваме 3 яйца, захар и подсладител по ваш избор. Аз съм си избрала мед и стевия. Към разбитата смес добавяме 100 грама топло масло и настъргани корички от един лимон. Към сместа добавяме захар с аромат на лимон, ванилия, есенция и още лимонови корички. Към сместа добавяме сок от половин лимон. В брашното слагаме половин лъжичка сол и слагаме брашно колкото поеме. Към тестото добавяме шупналата мая и постепенно прибавяме брашно. Сместа оставяме да втаса 2-3 часа. Тастовото тесто размесваме и разделяме на 2 части. На двете части слагаме плънка и плетем на плитка. Козунак украсяваме отгоре с лукум и намазваме с жълтък. Печем на 160 градуса в студена фурна. Следвайте каналът ми Начи Слачи и гледайте още рецепти. Уникален е!